фенове на Левски. Цяло опитва да се държи в добро настроение. Митрев позитивен, въпреки грешките. Виждам и подкрепата, която получава от малки, от големи. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде с всеки един футболист, независимо как се казва той, независимо в кой клуб играе. Днес Митрев получи подкрепата, въпреки поредната грешка, която има. Ами това със сигурност е по-така приемливото поведение, отколкото да бъде отритнат, да бъде поруган. Със сигурност и самият той ще се почувства по-добре, че въпреки това, което се случи, отново вижда любовта на феновете и малко или много със сигурност ще разтовари след тази ситуация.